Това е, че тука на никъде не продължава. А, е там горе. Е, тука минава. Странно, че стига до тука и край няма нищо. Ама не е логично, трябваше да има още нататък. Еми как що? Аз това мога да замеря по на картата и да ни се окаже, че това е външната стена на уния, на оная голямата крепост. При хайдушкото кладенче.